А това е... Дани, аз съм А това е Криската. Аз съм на 8. Добре, стига! Днеска хора ще играем граница в... Ето ще играем. В къщата ни. В къщата. В двора. Но Иван не, но ще брои Криската. Сега ще брои Дани. Защо Дани, ти първи беше. Сега ти номиш, тя ще брои до 50, защото няма телефон и ще брои, но не дей да виждаш през прозореца. Има ви право вън, долу, но... Не. Чакай. Горе. Ти провери там дали идва. Ти отвори другата. Добре. Ще минам, бе. Ходи, няма го ключа. Няма го. Ще мама каже, колко да даде. На ночи концерт мама си гледа и науча крилката. Ами нами място и това е бил. Идва хора, идва. Заключих хора. Дали ме виждате? Много е тъмно. Хора, много е тъмно тук в планината съм. В планината съм. Крием се от Дани. Той аз отключих, защото аз съм мата. И ме откриха. Откриха майка Криската. Ето си влиза тук. О, вече да видите ли завиждам. Видя. Виждам се. Имам 18%. Имам моторла L4 четвърта. Не знам дали колко часа ще го чака. Дали те изляза. И ми се ходи до туалета, път не знам дали е използван. Чувате ли го? Дани намери Криската първи и ме търсят. Ето. Между това е врата. Обаче. Виждам се. Виждам се. Туда Анди! Не. Откъде се ще включа? Там видях. Айде. Сега кой е? Криската, който е първ. Ама Чай. аз мижих. Значи Анди. О, не съм аз, ти си Елеонора. А защо? Аз се Ма ти си първи, ти си. който поземе... Не, брат, който е първи. Бос. За съжаление, Криската ще брои до 50, но... Чакай да ме запия. Тя да първо направи 20, после 20 и готово. Но хора, сега пак ще брои той, защото няма много места. Защо ще даде 50 дори не? Хора, сега ще играем граница, но ще брои сега Криската. Айде, Криска. Брой Криска до... Айде, аз ти дам да мижеш до 30, брат. Айде, но който намериш първия, той да знаеш. Криска, който е първи, той е. Оли, щеш да падне. Да забеколе ли? Дай да влиза в къщата.
но не е тук, а те май... Вънка, ала в друга стая. Провери в панета. Няма да се предам на Криската. Искам да изляза първи, аз да броя. Ще ставам. Айде, брат. Ти умно първи. Къде са кай? Ама кай са? Ама те дика вържам. Кана? Първо. Аз бях на майка ми, седете горе! Хора, тя няма право да се запилва. Ако аз не я намеря. Да, ма... Сега... Дани, Криси, как не се заправят и стоят на един и същи? Сега е Дани! Да брои. Дани, ще броиш ли? Дани! Дай и камерата. Оле! Камерата изкочи. Не. Защо? Много хубаво клиница играем, но пада ми батерията много, когато стане на 5% ще прибера телефона. Но айде, Дани! Айде отивай, брат. Айде отивай, моля се, брат. Айде, моля те, бъде 20. Ще броиш ли? Хора, вярвам се, че така молявам, но... 20. До 20 ще брои? Аз стоям тук. То ми е... Ах,